Ще ги покажа. Добре, може ли да минем към предаването, за да не се така чак пък толкова към мен? Айде мини, за да не стане още... Какъв е станал, виждаш и... Да, да минем към, защото иначе интереса към мен, разбрахме, изключително мижав. Но искам да ви представя интереса към един човек, който не е в тази форма, в която е при мен, а е доста повече. Той също беше с брада, само че доста по-руса. И неговата любов към July Morning, наистина я знам аз, наистина е голяма. Това е и първата тема, за която ще ни говори той и още други ще ни подаде. Моят приятел и колега Калин Врачански! 1 юли, July Morning. Ти самия фен ли си на посрещането на изгрева на морския бряг? Много голям фен бях, защото вече не ходя. Но преди дори се случи така, например на 30 юни имам представление, приключа представлението на колата. Даже един път ходих със самолет към Бургас, за да бъда на време там. Самолетът закъсня, отидох. Баш за посрещането едва ли не, ма отидох. Последните години не съм ходил, защото няма време. На 3 юли ще бъдеш в Бургас, защото играете тютюн. Доколко актуални теми поставя всъщност постановката по романа на Димитър Димов към днешна дата? Не случайно романа е толкова актуален, защото темите, които се засягат там, са релевантни сега. Особено пък за моя персонаж. Това са от тия хора, които имат толкова много в себе си, толкова много могат да дадат. Въпросът е, че са насочени вътре към себе си. Не да разпространяват това, което биха могли да дадат на обществото. Специално за Морев, за моя човек, той е едва ли не гениален. Гениален за времето, в което, нали, се описва историята, решенията, които взема, тоя предприемачески дух, който има. Го правихме си, казах, добре, бе, такива хора има и сега. И ако такива хора по някакъв начин забравят за себе си, макар и за малко, и да впрегнат своите умения в полза на обществото, нещата биха били прекрасни. Нова премиера с твое участие. Разкажи ми повече за тази постановка. Последното нещо, което направих, беше в театъра Благоевград. Това е пиеса Съмнение. Режисьор е Стайко Мурджев. За първи път се поставя България. Когато излиза тази пиеса, е наградена с награда Пулицър и награда Тони. Първият актьорски състав на тази пиеса, всички са номинирани. Пиесата има филм с Мерил Стрип и Филип Симор Хофман. Номинирани за Оскар. Така че пиесата е много силна. И нашия актьорски състав също. Станка Калчев играе една от главните роли. Аз съм другата, Радена Вълканова, Мариана Бонева. Публиката беше много въодушевена от това, което направихме. Начина на поставяне на самата пиеса, нашата актьорска игра. А изпитваш ли съмнения в личния си живот, пък и на сцената? Постоянно аз съм изграден от съмнение. Сега си викам, добре, аз като ги говоря тия неща, хората ще ми вярват ли? Не, постоянно. Случвало ли ти се да правиш компромиси с себе си в преследването на дадена цел? Но и преди години си казах, не, никакви компромиси не трябва. Имаш цел, която трябва да следваш и така нататък. Поживееш малко, като се сблъскаш с някакви неща, разбираш, че трябва да се правят компромиси. Не може всичко на всяка цена, само твоето бъде, само твоето виждане. Не, живееш в общество, трябва да се съобразяваш, работиш с хора, трябва да се съобразяваш. Така че компромисите не са лошо нещо. Ето ви сега, ние правим компромиси, записваме там, има сирена. Пак компромис, но продължаваме да работим. Вярваш ли в зоди и в този ред на мисли близнаците в теб, дали не са така първопричината за тези съмнения? Може би трябва да вярваш, обаче, нали, те казват, че то не само зодията, па асцендента, па луната и така нататък. И често пъти става въпрос за зоди, аз казвам, ми добре, ти каква зоди си, аз казвам, ми близнаци. Какво толкова пак стана, какво толкова направи, аз ли съм виновен, съм близнаци. И те почват да дават определения, обяснения, защо така. Само си ги слушам, аз казвам, аз не съм типичния близнак. И приключваме темата. Харесваш ли сам себе си в този ред на мисли? Много. Ако не се харесвам, аз кой да ме хареса друг? Кажи ми, фен ли си на врачанския хумор и имаш ли любима дума от северо-западния език? Имам ни семейни приятели. Те са от Враца. Аз между другото нямам нищо общо с Враца, нали, освен фамилията ми, че не звучи така. И всеки път, когато се видим с тях, той е като шоу-спектакъл. А самият той има богато чувство за хумор и начина, по който говори, там вече падаш и умираш. Нали, то са такива неща, които не можеш да чуеш на друго място, освен в този регион. Ти самия склонен ли си и търпиш ли на това някой да се шегува с теб или напротив, не ти е особено приятно? Разбира се, търпя до известна степен. Податлив съм на хумор, нали, все пак да остане в рамките на нормалното. Ако започва вече да става прекалено пиперливо, най-вероятно се включи и аз. Ама и това с зодите наистина отвратително, хора. Да, голямо разказа ми има към нали, защото така и така е, флиртуваш с някоя девойка или съответно с някое момче и неизбежно се стига до въпроса, а ти коя зодия си? И кажеш, дева. Ау! Ма ти дева ли си? Да. Ау!
Виж колко е подрезен. Какво да говорим? Да, спретна. Да, ама ето ти разбираш зодията така, като спретна, като такова, другия посвързва с нея. Вижте кой как се е сблъскал с човек от тази зодия, но пък има някакви характеристики, които са при всички зодии и така си вадиш някакви заключения, като се срещна с близнак, какво да очаквам? Така е, ето аз затова, Криси, с най-хубави чувства към тебе, като знам каква зодия си и някак си някакви спомени се връщат така в мен. Абе, не знам. Обаче, не ми да, говориш. Да, не го слушам. Аз, например, не вярвам. Аз зодия рак, ама той за мен не обича. Разбира се, Криси, аз точно това казах. С тебе ще си говорим отделно за Дарето ми е раче и така искам. Нали? Да. О, майко, спрете се, бе. Но, вижте сега. Аз, например, хич не вярвам на зодии. Това много ми е странно. Някаква подредба, сега, сигурно много хейте и Саша си навъдя. Доста така хора, които разбират от звезди. Още от мен започваш. Да. И така, не вярвам, че подредбата, някаква подредба на звездите могат да се да окажат някакво влияние върху това какъв човек ще бъда аз. Нали, върху възпитанието ми, върху сформирането ми като характер. Обаче, човек понякога изпада в някакви дупки на отчаяние, в някакви такива състояния, където почва да вярва на всичко. Да. И се обръща към какви ли не врачки, баячки, магиосници, магесници и всякакви други такива неща. И тогава, като се срещне с някой, който разбира от звезди, и като му каже как се били подредили звездите, и той мия в отчаянието си дава вяра на всичко и казва, ето заради това е. Заради това е. И някак си не поема отговорност върху себе си, а го хвърля. Имаме някаква така склонност да хвърлим отговорността на мен, върху Джина ми странични събития. На мен Джина ми познава с 5 дни отклонение, че срещна голяма ти позна, каза, нали? До 1 април аз срещнах на 5, което е доста добре. Ами да, разбира се. Аз се радвам, че ти го подчерта, защото обикновено не си от хората, които вярват, но ето когато някои събития наистина се случват, да, ами аз може да го наречеш. Да, аз не сред хората, които грам не вярва на такива неща. Ама грам. Нито на предсказания, нито. Аз съм сред тия хора, които смятат, че е така, човешката съдба е в твоите ръце. И да, даже когато нещо стане, и аз съм съгласна и с Дарко, винаги така си склонен да се обажаш на някакви врачки или предсказателки, когато имаш проблем в живота. Защо не се обаш, когато си щастлив? Да. И така странно ми е, но нека всеки, който иска да си вярва. Аз за друго замислих, като казваш, когато ти кажат как се подредили звездите и ти си кажеш, да, ето това е причината да ми се случи, що казваш и тогава махаш отговорността, какво ти пречи да приемем тези, които им казват нещо такова и намират обяснение, какво ти пречи пак да си държиш, да имаш отговорност, как да си развиеш, да си движиш нещата. Не, някои хора със сигурност е така. Обаче пък смея да така мисля си, не знам дали съм прав, вие ще кажете дали съм прав, но човек обича по някакъв начин да си мързелува. И, примерно, отива на такъв звездоброец и той му казва, звездите са се подредили така, защото твоя живот ще е пълнен с късмет. И ти лягаш на тази кълка и кажеш, опа, дай Боже, всеки му. Това, което каза Дарко, действа и като успокоение по някакъв начин. Когато ти кажат нещо и ти казваш, ето защо не съм могъл това нещо да направя, ето защо не станах такъв, ето защо не ми се получи така, защото тогава не ми се е давало да стане. И вече си на 60-70, надигаш от дивана и викаше, то нищо не стана. И каза, стане ли, братко, ти цял живот си лежа. Да си имаш и да ви спусни един фиш. Между другото, покрай интервюто с Калин се замислих и за нещо друго. Тя е малко тъжна тая тема, ама как се променяме през годините? Защото ето и той обясняваш, как времето е ходил на Джулай, как самолет дори е ходил само и само там, да е на морския бряг. И как лека по лека от човешкия живот така отпадат някои работи. Да, появяват си и други, но абе, трябва да си признаем, че всичко се времето върви. Всичко тече. Той е ходил на Джулай. Аз знаеш, съм свирил Джулай и съм пял Джулай, а сега виж какво. Аз никога не съм бил Джулай морник, но с течение на годините може пък да отида. Тъжно ли е, че Дарко като каза, че през годините някакви неща отпадат и аз сетих за ерекцията. Не знам защо да става за сети, като порасна. Това, защото заговорих за 70 годишната възраст. Да, 70 годишната възраст. Направи асоциацията. Рано е още, чакай, рано. Чакай, да не бързаме. Спокойно. Но като заговорихме как се променят хората с годините, има хора, които не се променят с годините, които стават едни и същи. Вера Ланг. Вижте я. Днес е герой в хвърчащите хора. Тя е удивителна. Има страхотна история. Освен тя, и он е прекрасен човек, който си взима Оскар, като ходи по облегалките на столовете. Ау, Роберто Бенини! Роберто Бенини! Да, но вижте сега. Чакай сега за Вера Ланг. Вижте, Вера Ланг отпразнува 73-я си рожден ден. Аз съм виждал снимки на абитуриентки, които изглеждат по-възрастни от нея. Не знам как го прави тази жена. Всъщност самата тя разкрива, че тайната е била, освен според мен всички козметики,
естетични процедури и фотошоп, който има на тези снимки. Тя казва, че е здравословно количество сън и това ще ви хареса на част от нашите зрители и на панелисти по една, един коктейл с водка всяка вечер. Браво на нея! За разпускане, тя твърди, че тялото има и мускулна памет. От дългите години тя е била състезател по фигурно паразаране, танцор, както виждаме от тези, от тези кадри. Но на мен, както баба ми е казала, най-важното, освен добра храна, е да не се ядосваш без нерви. И ако някой друг пише на озвучителите, да не се ядосваш. Трябва просто да ги пускаш тези неща покрай ушите. Без никакви нерви. Но аз искам да ви покажа една жена, която срещнах вчера в парка, защото аз не знам как се казва. Мисля, че не е българка. Българка си е, но понеже всеки ден ходя на спортната площадка, се опитвам едно предизвикателство, съм поел. Вижте тази така дама, не малка. Вижте как тренира с удоволствие. Аз разпитах, оказа се, че тя е популярна в квартала, това е в парка Заимов, занимава се с деца. Всеки ден, вижте каква изумителна енергия. Браво, да. Това тренировка ли е, бе, Жоре? Аз според мен тя се люлее просто. Не, това си е за паласки от страна. Юка, искам тебе да те видя там. Не съм те засичал. Ето, не е тренировка. Няма проблем, аз парка Заимов го знам наизуст. Айде, чакаме се. В нейната възраст, според мен, си е чиста тренировка. Сега, това, че по някакъв начин, нали знаеш, ти като имаш някаква болешка, почваш да подреждаш тялото така да се движи, защото да не те боли, да не се обажда болешка. Еми и тя по някакъв начин така си се... Сега само да ви попитам, като някои от вас не вярват на астрология, на нумерология, вярват ли, що днес идва Милена? Аз вярвам. И на това вярвам. Милена ми е приятел. Още в момента, в който се сблъсках с математиката, отказвах да вярвам на цифрите. Чай, ще попитам звездите дали ще дойде. Малко ще ви кажа по-късно, но фицата ще дойде със сигурност. Днес ще бъде при нас. Ще си говорим с тая скица голяма, както ти казваш. Освен това, квърчащите хора разбраха днес великолепни герои в квърчащите хора.